Говорим си с Антоанета Боянова. Здравей! Как се чувстваш тази вечер? Здравей, благодаря, добре съм. С тази рокля тематично за вечерта се чувствам точно като една богиня на цветята. Ти си модел за поредна вечер на стила. Днес си с рокля на Алегра. Би ли ни разказала малко повече за модела? Да, имам удоволствието за втори път да съм с рокля на Алегра. Тази вечер съм с рокля Purple, която е изработена от италиански тюл и е с множество 3D цветчета и се чувствам наистина прекрасна в нея. И си прекрасна наистина. Кажи ми, доколко е важен цвета в облеклото за теб и на какви цветове залагаш най-често? Цвета е едно от най-важните неща в самото облекло. Аз лично с настъпването на пролета и лятото залагам на по-ярки, по-пъстри цветове, както си заложила и ти в случая, синьо, зелено, розово и всичко, което носи настроение. Страхотно, много благодарим за разговора и те очакваме на модния подиум. Благодаря.